Започваме с едно от изпълненията на легендарната Любка Рондова, една нейна авторска песен. Приятно гледане! Няма като нея, както се казва, или, както казва видният ни краевед, доцент Георг Краев, ако на белия свят има чудеса, най-голямото е Любка Рондова. Посрещате навсякъде и с македонските земи със сълзи на очи. Боготворят я. А тя им се отплаща с изключителното си изкуство, авторски песни и неспирно проучване и издирване на песни от Югозападна България. Любка Рондова е високо образована личност, владее няколко езика. Носител е на орден Стара планина, първа степен, за повече от 40-годишната си творческа дейност. Най-голямото й достоинство си остава съхранението на родовата памет и отстояването на потребността от популяризацията на националните ценности. Включила се в уникалния проект Най-дългото българско хоро, заедно с Илия Луков, тя пътува из света, из българските землища, среща се с стотици хиляди наши сънародници. И сега вижте репортажа, за който разказах в началото на предаването "Вкусът на живота". Един вълнуващ очерк за вълнуваща българка. Айде, пушка, по
окна старале мале, среде велес. Айде та удари старале мале, китка Йордана. Песента е за... Казват, че е за семейството на Миле Поп Йорданов. Нали? Те, нали, са от Велес. Йордан Пиперката, Миле Поп Йорданов има песни за всякакъв повод и добре, че има такива песни, защото макар и народната песен да не е исторически, точен исторически момент, тя все пак е едно свидетелство за събитията. Особено в македонските райони. Македонското народно творчество и то песенното, там всяко почти събитие е описано, представено в песен. Слезал ми Делчев войвода, и със своята дружина, с 500 души дружина. Те са 5. Ето как народа иска да има водач велик. При мене дойде от любопитство, защото аз много от малка пея. Още мъничко на едно бадемче в двора. Качвах се на бадемчето и така вечер, като чуя от момите, като белят нещо, като работят, плетат или нещо работят в градината и тананикат си, то не беше и много свободно и по-рано е било още по-страшно да не се пеят български песни, да не се говори на български. Това е в Северна Гърция, когато земите, където живеят българи, са останали след Балканските войни, са останали, благодарение на нашите братя Велики сили, под гръцко робство. Забранени са събори, забранени са... Всичко българско е забранено. Традиции. И доскоро ни даваха право да се върнем да видим къщите си. Аз като видях на снимка къщата си, всичко върнах така назад. Цялата тая ретроспекция. Разбира се, че никой друг не може да почувства това, което ние чувстваме, да видиш разтурена една къща. Мъжа ми отиде надолу и вика на майка ми: какво да ти донеса от къщата? Камъч искаш ли да ти донеса? И майка каза: Ване, лека му пръст. Ване, не искам и камък не искам оттам, защото там всеки камък е сълза. Вечно в гонения, вечно затвори, вечно боеве, раздели, не знаеш къде са ти децата, кой е жив, кой не е жив. И това не съм само аз. 28 000 деца сме били. Това е моята родна къща. Това е фасадата само. Бяла беше разкошна. Това е работилницата на татко ми. Тук плевнята беше няма. Отзад няма нищо. Като влязох тук, за първи път, като отидох след 57 години, като видях тези празни очи, като празни очи на слепец видях. И тук в антрето този ключ вися 57 години. Това е ключа от портата на баба.